На телевизия Евроком, обикновено по време на рекламите, с господин Диков разменяме мисли по актуални проблеми, лични и обществени, но този път не можахме да си говорим, защото много упорито гледаше в телефона, Сашо. Гледах в телефона, защото от пасажа, който пуснахме на побеснелия Бойко Борисов по темата арест, се оказа, че там е казал и нещо друго, че Фандъкова до година няма да се кандидатира за кмет на София. Това е новина. Това си е новина от всякъде. Второ, казал е, че и Димитър Николов няма да се кандидатира, но дано да не ме лъже паметта, Димитър Николов беше предупредил, че повече не иска да е кмет, доколкото си спомням и кмета на Стара Загора, една друга гордост на... Господин Тодоров ли беше? Господин Тодоров, майче. Да, както и да е. И той да е казал, че повече не иска да е кмет. На всичкото отгоре Зико, който е до него този път, нали, да, до Бойко, тук не се вижда на кадрите, но от тая от дясната му страна, Бойко е казал, че и той няма да се кандидатира за кмет. Остава на работа в партията, е казал господин Борисов, след като завършат. Да, той го каза, че не иска премиери и така нататък. Така че сериозни кметски размествания, големи кметски звезди на ГЕРБ. Даже по-малко от една година до кметските избори, така че вече трябва да се говори за това. Естествено. И да продължим. Продължаваме с един супер сензационен материал. По пътя на Копринката. Пътя на Копринката. Става дума за един скандал, който започна миналата седмица, за който говорихме с Веселина Томова, за синдика Веселин Венков, който... Веселин Банков, извинявайте. Веселина Томова, да. Който в интервю за предаването признава как му и без да каза кой му е предложил, е поискал подкуп от 250 хиляди лева, за да остане на работата си като синдик. И сега, вижте за какво става дума. Много пари. Много. Към настоящия момент, че никой не е предприял никакви действия по да дам някакви показания или някой от службите да е взела становище по въпроса. Което малко, нали, ви казвам, просто ме очудва, защото нещата от понеделник се написаха, има пуснати сигнали и на практика излиза така, че аз чисто сърдечно, когато се видях с господин Михайлов в понеделник, му казах, че се злоупотребява с неговото име или може би той е знаел или не знае, но така или иначе при положение, че се виждам с човека, от чието име се правят някакви предложения, считах, че е редно да бъде информиран за това нещо. Нека да започнем подред. Аз, доколкото разбирам, то вече е 10-ти ден, може би, защото миналата седмица в петък ние говорихме с Веселина в предишното предаване. Тя четвъртък или петък беше написала материала. Днес е 7-8 ден, никой да не ви потърси. Наистина е абсурдно за нормална държава обаче. Кажете как стана, как се стигна до това предложение с поискания от вас подкуп от 250 хиляди лева? Свързаха се с мене, предложиха ми, че мога да бъда назначаван на различни предприятия, където държавата е основен кредитор, срещу сумата от 250 лева, както се изразиха. Понеже сумата е била голяма, можело да се плаща на два пъти 125 при подаване на молбата и 125 предварително и 125 при подаване на молбата за смяната на синдик. И по-късно в интервюто става дума коя е жената, която е дала оферта, къде е била срещата, пред свидетел е срещата на тая оферта от 250 хиляди лева. Вярно ли е, че от към това са му поискали по 50 хиляди лева на месец за такса спокойствие или не е вярно? Всеки месец. Всеки месец. И на всичкото отгоре, защото нормално е да се запита човек, абе откъде един синдик ще извади 250 хиляди лева, защо му ги искат? Какво се оказва? Те, значи ги има, може би, или... Как се изкарват? Да.
Защото до вечера става ясно как можеш да изкараш, като си синдик на едно предприятие, как можеш да изкараш не 250, а 500 хиляди, 1 милион, можеш да ги цап-царап. За отрицателно време. За отрицателно време. Ама виж как казват. 250 лева на месец. И то вече ти е ясно за каква сума така, става 200, въпрос. 250 лева, така сумата 125 лева в първи транш. След което, по-интересно, че тук става дума за Цветанка Бергоми, която е човека, който е дал офертата. Вчера говорих с пиара на НАП. Да. Където исках, защото тя идва от това, че я праща Борис Михайлов, сегашния шеф на НАП. Да. Такава е офертата. И естествено, че вчера поисках господин Михайлов да говори. Само ще се окаже, че той отказва да говори. Оная се е покрила пък да госпожа Бергоми, никой не може да я открие някъде. И не се знае къде, какво и що. До кога ще мълчат? На всичкото отгоре, обаче най-идиотското в цялата работа е това, което казва синдика. Вече цяла седмица никой не го търси за нищо. Става дума за, може би, за корупция по много високи етажи на властта и така. Къде са прокуратура, ДАНС, МАНС, полиция и т.н. Поправим. Друг е въпросът, че медиите няма и това никакъв интерес от страна и на медиите. Ама тя нещо си пише, Веселина Тома, онзи в Евроком, Перконумов и той не е някакви работи там. А ти гледаш за какво става дума? И големите пак така наречени телевизии, пак мълчане, се едно, че няма такова нещо. И така я караме и докъде ще я докараме, нямам представа. Още едно нещо. Кажи. Още едно нещо по темата свързано. Става дума за Весела Лечева. Темата е, говорим за сигнала на бившия спортен министър Радостин Василев до КПКОНПИ, че Весела Лечева е в конфликт на интереси. При Цънци, Мария Цънцарова, тя беше в неделя, за да каже, че тя всичко зависело, което зависело от нея, тя подала заявление за напускане, това онова и което направила, зависело от нея, е било го направила. Че не била виновна, че не е отписана, защото по търговския регистр тя още е шеф на всичките там. Така е, но защо не е проверила да види? Чакай да... И сега слушай бившия член на КПКОНПИ, адвокат Черногорски, как я прави на 2 стотинки. Слушам. Това, което бих казал и мнението, което ще изкажа, ще е чисто професионално на база на закона. Това, което казва госпожа Лечева, не отговаря на истината и фактическата действителност по отношение на действията, които в този случай аз бих казал, че тя не е извършила всички действия, които е следвало да извърши по закон, а от друга страна е извършила пък други действия, с които потвърждава участието си в тези дружества. Ако вземем предвид български стрелкови клуб, то госпожа Лечева, въпреки че е знаела, че ще излезе указ на президента и той ще бъде публикуван и е публикуван на 2 август 2022 година, в този ден, в публикацията на устава на 2 август, тя е извършила... На указа. В същия ден тя е извършила фактически действия, като е подписала пълномощно, като представляваш български стрелкови клуб. Ноторно известен факт е, че с излизането на указа тя счита за назначена, но именно в този ден тя подписва пълномощно, с която помощава Елка Васева да я представлява и го подписва в качеството си на пълномощник на български стрелкови клуб. Защо госпожа Лечева не е извършила всички действия? Защото от друг... А тук къде е лошото или незаконното в това пълномощно? Незаконното е, че тя не може да твърди, че се оттеглила и няма право да извършва, защото както указа и дава право да подписва от 2 август каквито иде документи в качеството си на министър, тя е подписала такова пълномощно в качеството си на председател на стрелкови клуб. В същия ден. Тоест, в този ден, 2 август и в следващите, тя е изпълнявала едновременно няколко функции.
Така. Става ясно от това, че Министерският съвет е длъжен, е бил длъжен много бързо да я отстрани, защото има срокове. Месец там, за да, да уреди всичко. Тя не е уредила. Така, в същото време КПКОНПИ спи умишлено. Трети месец, четвърти месец става. И отдавна трябваше и по линия на КПКОНПИ да бъде отстранен. Но и министър, и президента Радев се прави на ударен, защото документите показват, че тя е в конфликт на интереси, и КПКОНПИ се прави на ударен за сметка на други случаи, които до вечера ги привежда господин Черногорски, ето КПКОНПИ много изрядно и на секундата, като бившият кмет на Благоевград, го отстраняват от поста му, въпреки че един ден след срока той е изваден, да, той е приключил. Така че двойния аршин и така нататък. Имаме специална кореспонденция от Наско Чубанов, който разкрива бърца с медия от Враца и от Благоевград, разкриват къде са отишли 23 милиона от парите в чували от Хемус. Така ли? В информацията, за която криеха и прокуратурата, и Демерджиев, не искаха да кажат кой е, кой и Рашков казваше хотел. Че не са в България вече тия кои пари. Не, напротив. Оказва се, че става дума за Баровски хотел в Велинград. И шефа на една от най-големите благоевградски строителни фирми е превел парите 23 милиона за покупката на хотела. Хотел. Слушай. Сега конкретно за хотела. Аз съм сложил като фон интериора на този хотел. Става въпрос за хотел Макси, парк, спа и така нататък. 5 звезди в Велинград. На прекрасно място се намира, високо, с обзор, с 5 басейна, с нали, много, много луксозна обстановка. И този хотел е финансиран от един от обвиняемите по аферата Хемус през април 21 година с 23,4 милиона лева. Няма друг хотел в партидите на хората, които са свързани с фирмите, за които се знае, че са теглили парите от Хемус чрез схема, нали, с подставени лица и с малоимотни лица. Сега ние изследвахме всичките хора, за които знаем, че са замесени в тази афера, и само на един от тях, Христо Савев, шефът на Агромах, бившата сега Грома Холт, собственик, т.е. чрез неговата майка или как там, няма значение, излиза, че негова фирма е финансирала хотел. Няма друга имотна партида, която да сочи и да води към хотел. Освен това, като се набържи във времето, кога са получени парите от автомагистрали за Хемус, кога са прехвърлени върху буферните фирми, кога са предадени на кога са прехвърлени към крайните липсващите търговци, както ги нарича МВР, и накрая са изтеглени на каса, се навързва с първата вълна от тегления, защото има две вълни. МВР, нали, не ги дава като дати, но ние ги последихме. И най-вероятно става въпрос за този хотел. Иначе защо министърът ще казва, че част от парите са отишли в хотел? Друг хотел не няма, не намери. Да не. И така, добре, Сашо. Добре. Това са наистина невероятни неща. Към това, ново разследване, нов удар на Наско, се оказва още един виш магистрат на ключова позиция с далавера, с къща за гости. С документи, снимки, дронове, всичко както си му е по реда. След всичко това, колко още време имаме? Имаме 5 минути. Така, значи, това, което искам да кажа и за тия двама хубавци, тези както са тръгнали, със страхливото си безгръбначно поведение, едно от което е появата им на тази среща с ГЕРБ, те, след като Бойко Борисов се скри, там нямат място. Имат място само на лидерска среща, както бяха обещали, че се срещат само с лидери. Да, но този път с парламентарната група. Окей, пращаш парламентарната си група без теб, без лидерите на партията, да се с Деси, с
Киро, да не кажа как му викат и така нататък. Какво правиш ти там, бе, да ти се не види? Нямаше усещането за авторитет, за чест, някакво достоинство. Гледайте като отбор юнаци и юначки, които Деси Атанасова им чете по 10-15 минути лекции, кое, как и що. И съм сигурен, че им се е подигравал Бойко от банкия, си е пиял уискито и пурата и им се е подигравал. На всичкото горе. Тези двамата избягаха от поканата среща с Гешев, което е страхливост и мижево поведение. Достраша ги да попитат Румен Радев, абе, обаждал ли се ти или някой от президентството да не се назначава, да не се избира Радостин Василев за шеф на спортната комисия. Верно е или не е верно? Как е възможно цялото това безгръбначие да шества в тяхното поведение? Те ще провалят и кауза, и идея, и всичко останало. Ето, голямата им работа беше да направят презентация на техния бюджет, вариант за бюджет. Ама те бяха казали, че няма да се срещат и с Възраждане. Сега днес четвъртък в новините, във вторник са ги поканили. Нищо лошо среща, нямаше да има такава среща, но двамата се държат като някакви оплашени, объркани, безгръбначи същества, което е толкова и ги правят на нищо. И Чубанов ги направи да 2 стотинки и Слатински ги срина с земята. И какво казвам аз? Пълно отхуване. Моля? И какво? И накрая завършваме с още един VIP обвиняем, какъвто е Александър Томов, който беше обвиняем за това, че е източил Кремиковци, източил ЦСКА, всички тера след 8 годишна сага, пълно оправдание, плюс не само това, осъди прокуратурата за 50 000 лева. Само, че не е доволен, защото 50 000 лева са малко, а само адвокатските хонорари за 8-те години са много повече от тази сума. И вижте сега, кой се оказва в основата на неговите съдебни неволи. Един бивш министър-председател и един бивш президент. Негови са идейници, са партийци почти или някога са партийци. Гледай за какво става дума. Само ще кажа, че адвокатските, които се плащат, от това са политически процеси, 8 години е продължил. За тези 8 години само това, което съм направил като разходи с адвокати, е много повече. А това, че съм бил от, може би, най-високо платения бизнесмен и всичко това е срутено заради тази атака, това никой няма да го чете. Така че, нека да говорим по-скоро за морална победа, а да не говорим за финансови измерения, тъй като такива няма. Българският съд не признава дори адвокатските разходи на загубилата страна, т.е. дори това да се направи. Така че става дума за едно престъпление, което е политическо престъпление преди всичко, което е започнало през далечната 2008 и е продължило до 2017 година на практика. А с това, което беше от КОМПИ, тъй като и там имаше последствия, 2017-2018 година. Това е замислено в кабинетите на един бивш президент и един бивш премиер. Продължено е след това при Бойко Борисов със съвети и в крайна сметка завършва по този начин. Сега изтричаш ли бившият премиер? Да, в неговия кабинет е разговаряно по тези въпроси много пъти. Тези 8 години, ако ми дадоха повече мъка, дадоха ми възможност да разследвам всичко как е станало. И така, какво се оказа? Бившият президент очевидно е Първанов. Но разбира се. Вижте, това е много интересно, защото в момента всичко се хвърля върху Гешев, но истината е, че поне 3 прокурора и 2 преди Гешев, т.е. и Цацаров и Борис Велчев са подлагани на политически натиск. Той е големия проблем в съдебната система. Разбира се, той е и в съдебната система, но той е в политическите манипулации, в политическата репресия срещу системата, чрез което се правят две неща. Там, където има нужда да се замаже корупция, се прави. Там, където има да се удари противник, се прави. До вечера цялото интервю. Драма след драма до вечера просто е жестоко и тъжно. А ние минаваме към реклама. Желая ти успех. Благодаря.